Здравейте от мен, Жасмина. Днес искам да се заслушате. Просто се заслушайте. Заслушайте се и ще разберете точно за какво ви говоря. Заслушайте се по улиците. Заслушайте се в магазините. В разговорите ви с приятели, с познати, с непознати. Заслушайте се в която и да е обстановка. Просто се заслушайте. Какво чувате? Повечето разговори, които ще чуете, са тя, той, те, заради него, заради нея, те, ако не бяха те, заради тях, заради еди кой си, заради еди какво си, те, онези и така нататък. Винаги е пръста. Те. Кога хората ще се обърнат и ще поемат отговорност към себе си и вместо те да бъде аз. Защо повечето хора не говорят за себе си, а говорят заради другите? Знаете ли какво е това? Това е те просто плащат цената за сметка на някой друг. За да избият своите комплекси, те говорят за другите, за някой, какъв бил или не бил. Колко пъти чувате хората да разговарят и да говорят за себе си, но не от его, аз съм, но просто от щастие да ви сподели, аз направих еди какво си, аз мечтая за еди какво си, ще ми помогнеш ли за нещо си? Колко хора говорят? Всичко това, което гледаме по видеоклиповете, по семинарите, понякога е абсолютна поза. Знаете ли, лесно е да се направи клип. Отиваш в един хотел и правиш клип, но там не е разлика. Не е това работата. Работата е какъв е меседжа, какво казваш ти на хората. Колко учители, гурута и всякакви са себе си. Колко от тях са себе си. Колко от тях са ви поканили в тях да знаете какви са те всъщност. Колко приятели, които познавате така, обществени приятели, са толкова велики, толкова можещи, толкова знаещи, а когато отидете в тях се оказва нещо съвсем друго. Колко от тях са ви поканили, колко от тях са били голи пред вас. Говоря без маска, без преструвки, без превземки. Ето, това съм аз. Положително, отрицателно, всичко, което е в мене, това съм аз, примерно. Колко хора показват себе си? Всеки оправа другия. Всеки гледа в чинията на другия. Всеки гледа ония какво си купил, другия какво направил. Кога ще погледнем себе си? Ние какво правиме? Ние какво правиме с себе си и с другите? Съзнателно или несъзнателно? Това е. Мисъл за деня. Заслушайте се. Заслушайте се в това, което говорят хората и ще видите, всеки говори за другия, но не е за себе си. И той, ако говори за себе си, е за да обясни как някой си и пак другия, заради другия, защото му е навредил, той не е себе си. Заслушайте се в това, което вие казвате за някого. Защото ако вие говорите за някого лошо, то ще ви се върне. Получавате това, което давате. Някой друг ще говори за вас. Тези приятели, които говорят за другите, какво ви прави по-различни? Вие си мислите, че сте различни
и че няма да говори за вас. Повярвайте ми. Както правим едно нещо, е така, както правим всички неща. Както говори за някой друг зад вашия гръб, така за някой така ще говори зад вашия гръб. И пак казвам, по делата им ще ги познаете. Приятен ден и размишления!